Търсим дебеля. Аз колко пъти съм ви казал да не ми викате така? А, това двънка братовчета ли беше? Да. Ще вземе къщата. Да, къща. Ти си израснал в нея. По-важното е, че ние сме израснали в нея. Искам да кажа, че е по-важно. Искам да кажа, че млъкнах. Тук сме заради Алекс. Ще се състезавате в маратон. Абе, багажа ми! Ако съгласирате, ще върна къщата на вашия приятел. Какво предлагаш да направим? Да станем отбор. Отново. Ачо. Къде? Мамо. Аз съм прекалено млад, да имам толкова дърт син, това не е възможно. Можем да сваляме мацуранки. Ти сериозно ли? Дали пък да не вземеш да ме посваляш малко, че си скривих с този сак? Още една-две преки по този начин и после да няма, не, аз не съм такава. Това заплаха ли? Не, това обещание. Май се вдових бърчетка си. Аз току-що разбрах, че ми се е родил 18 годишен син. Добре дошъл в клуба. Мамка му. Да но медите не разбират. Но очевидно твоята драма е доста по-голяма. Намери хлора. Ако е станала 100 кила, вие за това се крием, мачо. Здравейте, дали не съм станала 100 кила, с брада, 6 деца и всички останали проблеми на хората. Копра не се е променила грам. Нещастник. Иди тук. Идиот. Кучка. Деяне, не дей. Какво не дей? Случи се това, което знаехме, че се случи. Станахме за смях. Господин Василев. Не съм злопаметен човек. Просто помня много добре. Ти отново зекваш. Зеквам само като те видя. Светът върви и след края на дребни животи. Затова е хубаво да оставим нещо в него. Нещо повече от една снимка. Не искам да тръгваш. Аз също. Само трябва да станем трети. Къщата е наша. Кой ще спечели? Аз ще спечеля! Силно се надявам да не са братовчеди.